един ден се връщаме ние от черква и тук направо минаваме, само на 50 метра до нашата къща минава баба Ванка. И аз си казвам, како Ванге, ако обичаш, заповядай на гости у нас, само на 50 метра си далече от нашата къща. И тя ми каза, Иване, мене казва, духовете не ме пускат да дойда във вас, но тебе Христос те пуска да дойдеш в нас. И тогава и аз казвам на моя началник апостол да отидем в Ванга, защото ни покани. И един ден преди да отидем там, аз се молих се, Боже, дай ни благодат, за да ни приеме, защото като идеме там, тия духове може да ни изгонят. И аз и казвам, како Ванге ми, ако ние като дойдем при тебе има вини и хора, ние не можем да се доберем до тебе. Тя каза, като дойдете вие, никой няма да приемам, вас ще ви приема. И този ден се молихме, Бог ми даде видение, така става и видението. Аз дома се моля, аз се намирам пред нейния дом. Вътре беше мрак и тъмнина и отдолу беше подът с подово масло. Това показва, че тя работи с нечисти сили. И като отидахме в тях, ние се обадихме и тя излезна навънка и каза, хора, ако има някой да ви гледам, да си отидете, защото имам скъпи гости, няма да гледам днеска на никой. И си останахме ние двете семейства заедно и тя ми пита, Иване, я ми кажи как ти се явява Исус и какво ти става. И аз си казвам, како Ванге, кога ми се явява Исус Христос, чувствам се, че съм най-щастливият човек на света, защото получавам неземна радост. Ако целият свет, всички материални блага са мои, няма да бъда толкова щастлив, когато ми се явява Исус или ангели. Получавам неземна радост. Како Ангел, на теб като се явяват тези същества, какво ти става? О, Иване, казва, аз губа съзнание, падам на земята и те говорят от мен. Какви ги виждаш, како Ангел? Виждам ги черни пантери, зверове, лъвове, най-такива нечистите животни, които нападат човека. И аз съм казал в едно окаяно състояние. Добре, како Ангел, ние да се молиме за тебе и аз да кажа на църквата да се молят за тебе да излезнеш от това състояние. О, казва, не дей, защото мене ме е страх от Светия Синод. Светия Синод ще ме дигнат във въздуха. И аз си казвам, како Ванге, аз не се оплаших от милицията, понеже имат автомати и пистолети, а пък Светия Синод нямат нито автомати, нито пистолети. Що те е страх? Не каза, много ме е страх, те ще ме дигнат във въздуха. Не дей се молете пък. После викам, како Ванге? То е много страшно човек да отиде в пъкъла. Там има, казвам, вечни мъки и страдания. И тя каза, не ме остават тези, не ме остават. Където ходят, те са с мен. И само тя е ходила в евангелската черква, е казала на сестрата и казала, жената е слушала там, като е казвала, там като влезна къде се чете Евангелието, там духовете излизат отвън и казва, вътре съм на мир и спокойствие. Щом като излезна навънка, те ме нападат отново и влизат в нея. Ванга, много хора мислят светица. Даже една жена от Сандански повярвала, ма не била така утвърдена във вярата и не е знаела, че е грях да отива при Ванга. И тя води друга жена да отиде при Ванга. И Ванга й казала, ти знаеш ли какъв грях вършиш, че водиш жени при мен? Ето ти си повярвал, ти не скърбяваш Бога, като идваш при мен. Защото аз казва, не съм с Бога. Не дей водете жени при мен. И на жената е направила забележка. И много хора, аз скоро с една сестра, ушки им протендира за кръщение Светия Дух, на Лъвов мост се скара с мен. И почна да казва така, че аз говорих на един свещеник за Бога и тя се спря там и стана въпрос за Ванга и тя казва, ти нищо не знаеш, Ванга е Божий служител. Викам, молете се, сестра, ако си сестра, разбира се, аз не знам. Ванга, на мене Бог ми е дал откровение, че Ванга не е спасена жена. Ванга, ние много имаме грях, ако не се молим за ние, Бог да избави от това стояние. Ванга има, по Стария завет всички тия се убиваха с камъни. Хората мислят светица. Ако тя беше истинска светица, нямаше да я ползва милицията. Те я ползват, тя беше сътрудник на тях. Тя ми казала лично на мен, защото аз съм се виждал няколко пъти с нея. И тя казва, Иване, аз съм в окаяно състояние. И тук страдание, и на небето страдание. И Ванга, какво да ти кажа? Тая сестра с мен споря. Викам, сестро, не дей спори, вземи да четеш Библията, ще видиш, че такива хора в Стария завет всички ги убиваха с камъни, защото те заблуждават хората. Сега и тя много хора е заблудила, като им каза, о, вашия е умрял, много е гладен, вашия е умрял, дайте му малко ракийка, па дайте му малко винце, па е много гладен, па е много гол, та му е студен. Това неща няма нищо. Горе, който са при Бога в рая, там Бог ги облича и той се грижи за тях. Те не изпитват нито студ, нито глад, нито нищо. Те са подобни на ангели, духовете нито ядат, нито пият. Но тя казва неща, които са извън Библията.
И аз си казвам: сестро, аз съм говорил лично с нея, аз съм от града. Тя говори неща извън Библията. А Библията казва: след смърт има съд, а след съд има ад. Хората, които преминават и от въдния свят, и вярващи и невярващи, те ни ядат, нито пият. Ако ние ги храним от тук, трябва да им даваме сутрин, обед и вечер храна. Ама те ни ядат. Ако може един човек като умре, на 3 дена, на 6 дена, на 9 дена, после 1 месец, 2, 3, 5, не става тази работа. Това не е според Библията. И затова Ванга и жената много, за съжаление. Брат Иване, ти откъде си родом? От едно село Коларево, окръг Благоевградски. По това време в Унгария стана преврат и моята майка прочела вестника, толкова много се оплашила. И аз като се одих на село, тя така ме оплака още на живота. И ми каза: синко, моли се на Бога, защото там в Унгария такива като тебе всички са изтрепани, не само изтрепани, снимани на площада. И тя толкова се оплашила и се ми казваше, като си ходех на село, да се моля на Бога. Но аз не обръщах внимание. Обаче на 20 юли 60-та година стоех на пост на партията и тогава вече върху мен дойде невидима сила, която ме накара да се молим. И аз казвам: пък какво ми пречи? Кой ми знае, че се молим? Аз почнах да се моля на ум, двора на партията. И колко съм ви заговорил, толкова съм се молил, двора на партията, отвътре на партията идва при мен един грамаден ангел. И аз си викам: стоя на пост, ангел идва отвътре. Ангела беше до 2 метра и половина голям, сияеше в светлина. И тогава ангела стоя така колко на 2-3 метра до мене. Ангела изчезна. Обаче след това застава Исус Христос пред мене. За тогава ми каза 2 чужди думи: Иване, аз съм Алфа и Омега. Аз записах в милиционерската чанта да не забравя какво значат тия Алфа и Омега. И до тогава аз не знаех, че има евангелисти, само знаех православната черква. И жена ми няма пусках да оде на черква. Ама сега като се върнах, тя ме видя много весел. И казвам: мъжо, защо си толкова весел? Казвам: жена, ако ти знаеш какво ми се е случило, и ти ще бъдеш весела, защото от днеска те пускам, дойш на черква, няма да ти преча вече, даже и аз ке тръгна с тебе. Тя вика: как така? Да, викам: жена, днеска с мен стана нещо по-човешки невероятно. Ангел Господен ми се яви в двора на партията, но след това ми се яви Исус и ми каза 2 чужди думи. И казвам: жена, пускам те вече, спокойно ки си одеш на църква. И аз викам: ще избягам от милицията. Получих някакво отвращение. Аз бех предупреден лично от Исуса Христа да се паза от моя приятел Димитър Арменов. И аз от него се пазих цели 6 месеца. Обаче един ден връщам се от пост, една сила ме държи, не мога да си бягам. Той беше дежурен. И стана въпрос: има ли Бог или няма. И аз му казвам: другар Арменов, от 6 месеца съм вярваш, виждам Исуса, виждам ангели. Исус ми каза, че ти ки ми предаеш. Няма да те се сърда, даже ки ти благодаря, защото аз от 6 месеца, другар Арменов, видях 3 пъти рая. И просто службата за мен стана много тежка. Преди да ми се яви Христос, пистолета го чувствах за другар. Откак ми се яви Христос, пистолета го чувствах много ненужен. И понеже ми се води по картон, трябва да го нося. Но го носих отзад. Защото преди да ми се яви Христос, пистолета го зареждах, го държах отпред, пък после го търх отзад. Защото почувствах, че Исус Христос е мой приятел. И обаче един ден стоех на управлението на пост и около обед идва Исус при мене, това е всичко наяве. Идва Исус при мен и казва така: жетвата е в изобилна, работници са малко, но ето тебе взимам те за работник на моята нива. По това разбрах, че уволнението ми ще бъде скоро. И един ден бех на пост на партията и Исус застава пред мен, държи една телеграма и казва така: днеска ще бъдеш викан при началник милиция, но утре ще бъдеш уволнен. И аз 4 часа на пост се молих и казах: Господи, дай ми сила да издържа на изпитанията, защото имам работа с милиция и партия. Какво да ми правят да издържа, само да не се откажа от тебе? И 4 часа на пост изкарах на молитва, почувствах, като че ли не съм от този свят човек, чувствах, че съм дошъл от небето да върша делото Божие, а Бог ми даде милицията да я видя като детска градина. И идва един колега да ме смени и казва: Иване, в участъка се говори по твой адрес, какво става с тебе? Казвам: сега излишно да се научиш, но утре ще се научиш какво става с мен. И той казва: ама Иване, ти си отличник, в участъка говорят по твой адрес. И аз казвам: и тогава той ми каза: иди при началника. Отидах при началника. Началника Бог ми даде да го видя като едно второ деление момче, толкова малък. И той каза: Иване, ти какво си говорил на армия? Другар началник, много съжалявам, че
Лично вие ме лъгахте 9 години, че няма Бог. Но аз завърших 6-месечна школа при нозете на Исус и то в двора на партия. Той се фана за главата и вика: ти ще не закопаеш, бе. Ние 1 милион доклади сме изнесли против този Бог. Да, казвам, Исус ми каза, че нямате работа, че водите борба против него, обаче не можахте да го победите. Другаро началник, той ме взима мене и аз съм един пленник, който мога да се покорявам само на Исус Христос. Вече на човеци не се покорявам. 9 години служих на вас, вие лично ме лъгахте, че няма Бог. Другаро началник, много съжалявам, че 9 години загубих при вас. И той каза: ние сега от София ще извикаме най-големия атист и безбожник да те разобиди, че няма Бог. Викам: може да си видиш тълника, другаро началник? Не мога. Когато си го видиш, тогава ще ме разобедиш. Аз съм видял 3 пъти рая, докато бех при вас. Другаро началник, нищо не е стояние да ме разобеди. Тогава му казвам: нито власти, нито сегашното, нито бъдещето е състояние да ме раздели от Христа. Аз съм готов да излезна ковчег от вашите редове, но от Христос не се отказвам. И той каза: ти ще не закопаеш. Излез за малко навън да говори с околийски началник какво трябва да предприемат. Аз излезнах, но избягах. Почнах да не се покорявам. Отивам си вкъщи, взимам лист и пише така: рапорт от Иван Великов Бобулев, служител при МВР, град Петрич. Моля да бъда освободен, не мога да се справям с работата. Утрето отивам горе, какво да видя? Целият участък, всички колеги там и всички офицери там в управлението. И Арминов ми каза: иди при началника, защото те търся, обаче разярен. Аз толкова му благодарих на моя приятел Арминов, че ме е предал. И тогава отидах при началника, той каза: ти вчера що избяга? Казвам: другаро началник, аз от вас съм избягал преди 6 месеца. Откак ми се е явил Христос, аз не съм ваш човек. Аз 6 месеца проповядвам за Христа. Повече не искам да ви експлоатирам. Искам да бъда освободен. Не мога да се справям с работата. И той каза: сега ще извикам от София най-големия атист и безбожник да те разобеди. И тогава каза: я иди на изследовател в стаята, там ще пишеш причините, защо искаш да се уволнеш. Като отидах там, един коридор пълен с офицери, обръщам се към околийски началник на МВР и му казвам: другарио капитан, от 6 месеца съм вярващ, непрестанно виждам Исуса, виждам ангели и Исус ми каза, понеже вие сте немали работа, изнесли сте 1 милион доклади против него, да ви кажа, че той е жив и съществува. И каза ми така: ако вие не повярвате чрез моите видения, Исус ми каза, за вас е приготвил специален кръг в ада първа категория. Той вика: стига и аз. Обаче каза ги тия страшните работи и те, какво стана, нали? Те просто се стреснаха, се фанаха за главите и едно време той ми заповядва: заповядвам ти, дидеш да арестуваш Георги Данилов, един вярваш, другарио капитан. Този човек аз няма да го арестувам, защото първо той не е крадец, той не е лъжец, той не е убиец. Ако са всички като него, затворите ще бъдат празни. Няма да го арестувам. Аз не мога да го арестувам, защото той не е крадец, не е убиец, не е лъжец. Търсете крадците. Той много си нервира и каза: знаеш ли за неизпълнение на заповед какво е? Какво те чака? Знам, 3 години затвор, от 1 до 3. Въпреки всичко не мога да се покорявам на вас, защото аз не мога да изпълнявам гнили заповеди. И тогава се връщам при началник милиция и той каза: писали? Казвам: не съм писал. Седни на моето бюро и пиши: твоя началник, който е окръжен началник, който те е назначил, тебе не може да те уволни. Защо не може да те уволни? Защото ти си отличник. Ти навсякъде отиваш по желание. И сега като казах, че не може да справиш с работа, невалидно е. Пиши причините. И аз седнах на неговото бюро, на стария рапорт слагам, понеже казвам, че не мога да справям с работа. Седам на неговото бюро и пиша така: понеже всеки ден виждам ангели, виждам Господа Исуса Христа, затова не искам да служа, моля да бъда освободен като неподходящ. Натиска си мозъка: леле, ти ли правиш сметка за нас? Викам: другарио началник, всички мероприятия, които имате, са добри. Само едно ви е лошо. Кой ви кара да водите борба срещу този Бог, който не го познавате, другарио началник? Иначе имате хубави работи. Нали? Обаче едно ви е лошо, че водите борба срещу този Бог и срещу тези християни, които нито краднат, нито лъжат, нито вършат престъпления. Търсете тия, които вършат лоши работи. И така стана уволнен. И тогава ми каза той: отиваш долу в участъка, без наше знание няма да дойдеш никъде. Казвам: другарио капитан, сега е 10 часа, до 12 не дойдохте да ме уволните, считам уволнението от Исус Христос. Аз съм уволнен още преди 6 месеца. Днеска ще бъде само формалното ми освобождение. Откак ми се е явил Христос, аз не съм ваш човек. Чий си? На Христос съм. Този, който командва всемира, другарио началник. И той ме е пленил. Той ми каза: Арминов ще ми предаде. Арминов ме предаде. Той ми каза:
вчера, че днеска ще бъда уволнен. И аз считам от него уволнението. Вие дали ще ме уволнявате или не, това не ме интересува. Аз съм уволнен от Христос. И днеска до 12, ако не дойдете да му освободите формално, отивам си и не идвам на работа. Вие на сила не може да ме държите. Му задавам един въпрос. Другар началник, като ходи ловджията, как го води кучето? Вързано ли да лови зайци? Не каза свободно. Как аз вързан ще работя за вас? Ще стоя на пост и ще проповядвам за Христос. Но аз вече не идвам на работа. Вие на сила не може да ме държите. И оттам отиваш долу в участъка. Без наше знание няма да дойдеш никъде. Отивам долу в участъка, всички колеги там. Една жена предава по марксизъм, ленинизъм, комунизъм. И милицията имаше един лимон, седнах зад лимона и се предадах на дълбока молитва, като каза: Господи, до тук всичко мина благополучно, всички офицери и началници чуха за теб. Сега, ако е нужно да чуят моите колеги, дай ми благодат и сила за говорене. Върху това се молех. И едно време влиза началник милиция, не може да ми видят, аз съм зад лимона и се моля там и пита: Иван Баболев тук ли е? Та е верно, колко съм викнал и комшиите са чули. Я излез, казва да те гледат всичките. Аз такава маршировка не съм маршировал в моя живот. 9 години съм бил милиционер и войник съм бил, никога не съм маршировал. И ме изкараха на трибуната да ме гледат всички колеги. И всички ме погледнаха, аз имах такава сила, като че ли съм в грамадна пеш. Толкова топлина имах, такава сила имах. И той каза началника: другари, да знаете защо сме се събрали. Той беше готов да заплаче, защото аз бех едно куче граничарско и спуска едно куче. Да знаете, и тия мръсни евангелисти настъпия на змията на главата, но змията ще ги изяде. На мен човек не ми е говорил. Ако Бог не ми беше говорил, аз не можех да повярвам. Аз бех от този камък крема, който не се работи с човешка ръка. Само Исус можеше да работи с мен. И така станаха нещата. И началника каза: другари, кажете Иван да не е завербовал некой от вас, да ви помогнем докато е време. И пита какво да ме накажат. Пита, и аз изгубих търпение. Викам: може ли аз да кажа нещо? Кажи. Искам да бъда обесен на площада на Явора, но преди всичко ще говоря за този Бог. И той се нервира и казва: другари, той не заслужава да носи оръжие. И аз дигнах ръцете в милицията и викам: о, Господи Исусе Христе, благодаря ти, че дойде време да фърля това ръждаство оръжие, което много ми тежеше. И понеже метнах пистолет да дам на маста, фърлих им го, началник милиция умре от яд. И едно време той казва, някои казаха: дайте му коланко. Викам: нищо не искам от вас, нищо не искам. И оттам, понеже той каза: другари, той не заслужава да носи пагони, посегнах на пагоните, 3 параграф. Още 3 години, 9 години. Предстоеше затвор. Но те свършиха много ценна работа на делото Божие. Защото Бог им взема акъла. Как? Понеже отидоха на Ванга да гледат дали съм побъркан. Но Ванга им казала: не е побъркан. Като им казала, че не съм побъркан, началник милиция, околистски началник и прокурора, и тогава милицията свърши чудна работа и партията. Каква работа свърши? Писаха ме във вестник Поглед. Вестник обикаля България. А после Бог внушил на някой да запишат свидетелство, така както говоря, и кой как му падне го преписва. А инструктор от партията, Бог им взема акъла. Как им взема акъла? Понеже мой началник, като повярвахме заедно, пишат, че няма Бог. Отдолу на рапорт на това доклада казват: повярваха най-добрите ни служители, милиционер, офицер, пъговория, напълния града, напълния окръга, вестника напълния България. И така стана нещата, ме разгласиха. Другата работа те да свърши, аз трябваше да казвам: верно е. Обаче един ден решават да ме викат. Една сутрин сме вкъщи, не ми дава работа никъде. И да работя до обед, по обед ме изгонят, работя до обед, по обед ме изгонят. И сме в леглото, приказваме с жената, и в момента ми се явява Исус в къщи. Казва: Иване, днес ще те извика Държавна сигурност, няма да се боиш, аз ще бъда с тебе, никой няма да те пипа, но ще говори смело за мен. Казвам: Господи, готов съм, ще говоря. И жена ми още не вярваше тогава. Викам: жена, сега ще ми извикат днес в Държавна сигурност, стане направи закуска, защото тия цял ден ки ме въртат там, да съм сит, просто да имам сила да им говоря. Тя вика: ма ти си граждан, тя още не вярваше. Ти си граждан, Иване, що те извикат? Ами викам: Исус ми каза: вземи ме от тях да им говоря на тях, защото обикновен християн не може да и там да говори. Аз съм си от тях и Бог ме шлайфа 6 месеца и аз трябва да говоря на тях. И още закуската не беше готова, дойде един милиционер колега и каза: Иване, търсят те. Викам: да, ще дойда. И отидах там, ръкувах всички офицери и един от тях, капитан Шопов, ми каза, разярен като тигър: аз ще се справя с теб. Аз викам: капитане, знаеш, що пише в Библията?
за един цар, казвал се Навуходоносор. И той по това време капитан е преземал всички държави. Ти си един смачкан капитан. Но он човек, казваме, е преземал, он е Навуходоносор цар, преземал е всички държави, но понеже се е направил някакъв красив град, и много красив, и той не е отдал славата на Бога и казал, не моята ли ръка направи този велик Вавилон. И тогава казвам, капитане, Бог му взема акъла, бръгна му в мозъка и той цар го накара да пасе трева на полето. Капитане, и на теб ти вземе акъл, Бог да пасеш трева на полето. Обаче всички се натиска, офицерите и се смея, държат си главите, аз като видя всичко се смее. И капитана разярен като тигър. И понеже той не може да издържи, даде следствието да го прави друг. Аз само казах, капитане, помни ми думата. Той каза, за теб ще събера лъжливи сведения, ще да бутна в затвора. Капитане, готви се за истина да отидеш. Мен не ме е срам да ида в затвора за Бога, но капитане, ти ки отидеш за истина. Щото ми купаеш гроба, а пак ти ки влезнеш в него. А пак твоите колеги капитани ще бъдат свидетели. Ако това не стане, моя Бог не е жив. Понеже моя Бог е жив, капитан Шопов ки отиде за истина в затвора. И не след дълго време фанаха в такива престъпления, на които човек не заслужава да ги казва. Първият криминален престъпник стана. И един път минавам си покрай управлението, виждам един подполковник. Иване, къде бе? На черква. Аз нарочно минавам там. Да ги видя просто братовчедите. И вика, ти много не изложи. Викам, да, мен ми защитава Конституцията, член 77, Народна република България казва така, че всеки гражданин има право на вероизповедание. Ама ти ли знаеш Конституцията? Викам, да, като бех при вас не знаех, сега го научих, защото тя защитава моите интереси. Ами вас не ве ли е срам от крадеца? Казвам, той, който ви изложи като криминален престъпник, който и да е срам от мен. Аз съм съгласно Конституцията. Остави го този мръсник. Еми добре, да оня там, що се закачи на една жена. Слушай, да не говорим повече, да не казвам, да не ви заболи повече. И така станаха нещата. Обаче, така прави Бог, че всеки ден ми определяше хора, с които трябваше да се срещам с тях на 4 очи. Защото Ванга казала, не съм побъркан. Еми, щом не е побъркан, значи има Бог. Един ден се върва по пътя, Светия Дух говори и казва така, Иване, там ония подполковник от войните и инструктор от партията говорят по твоя адрес. И аз казвам, святи души, вноши им да ме викнат, а да им кажа едно слово за тебе. И нарочно хода бавно и инструктор от партията вика, ей Иване, яла тук. Аз отидах при тях, викам, какво обичате, що ми викат? Аз знам защо ми викат, ама питам. Ами викам, малко е неудобно, ама я кажи, защо така демонстративно напусна милицията и партията. Викам, ще ви кажа, що ме питате при условие, защото ние ми викаха, казаха ми, ако говоря някъде без да ме питат, ние те питаме, това не е агитация. И викам, ще ви кажа. Ама на тях не казах, че съм се молил. На тях казах, яви ми се Исус и ми каза да ви говоря. И какво да ви говоря? Да се покаете, защото Исус се е приготвил за всички атеисти, безбожници, ад първа категория. Тук сте първа, ама и там ке сте първа. Така че няма да избягате от това. И той е подполковник и казва, ама това верно ли е? Абе, викам, ето той е от партията, нека ти кажа, аз как служих. Аз не искам да си хваля, бях един от първите. Познание нули, обаче поне одих да гона диверсанти и служих като Гюро Михайлов. На всеки граждан ставах мирно, давах чест. И секретаря на партията казал, Иван Бабуле, додек не се пенсионира да не напусне партията. И така станаха нещата. Аз бях голям службогонец. Но Бог така направи пък, защото аз си казвам, ако не бех видял, не може и да повярвам. Аз жена ми няма пусках да дойда на църква. Обаче Бог върши велики дела. Аз да повярвам, това е велико дело за мен. Защото Бог подейства по свръхестествен начин. И както ми каза Исус, Иване, хората на теб ще вярват. Защо? Защото ти си служител от народната милиция. Аз си служа с всички християни. И така станаха нещата много силни, нали? Те ме разгласиха, какъв фронт на работа ми дадоха и така станаха. Бог ме изпращаше често в болницата и там един от командващите кръгове, един от тия, който командват окръга, отишъл си вкъщи и казал на майка си, мамо, що стана в Петричкото МВР? Един наш милиционер, що ни пазеше партията, му се явил Исус Христос. Всички доклади против Бога, що имахме, пропадна. Хората казват, няма Бог, пък и милиционер повярвал, пък и офицер повярвал. И 60-та година Бог направи такива дела долу в Петрич. И така се прослави Бог по цяла България. И аз трябваше да казвам само верно, другата работа те я свърши. И така станаха нещата. И един път аз, понеже така доста ме гонеха,
И когато ме гониха, даваме се, пребъдвах молитва, общувах с Бога и около мене дойдоха, не знам, с хиляди народ Божие воинство. Пееха от нашите песни, от песнарката, духовни песни. Пееха и всички гледаха към мен. Искаха да кажат, че те са на моя страна, да не се боя от тях. И както аз не съм се боял. И така станаха нещата много силни. Аз съм видял толкова Божие воинство с хиляди народ да са не само на моя страна, на всички християни или на Христовата църква. А пък съм видял лично ангела, който е с мен и който ме придружава и той ми е казал: Иване, аз винаги съм с тебе. Но аз съм виждал не само един ангел, група ангели, които ме защитават и които са с нас. И просто имал съм такова ръководство и много скоро, аз сега бех там на духовна работа, 2 пъти ми се яви Христос. Как да не вярвам? Така на младежи по влака пътувах, говорех, аз не мога да не говоря. Те почнаха да ме се смеят, да се подиграват. Викам си, аз се подигравате, но един ден как ще вие не знам. Защото той Бог ме е вземал от милицията. Първо им говорих за милиционер, видял Библията, викам, видял Христос, нека да ви поговоря. Те казват, жив ли е този милиционер? Жив е, от Петрич е. Ме ти откъде си? Аз съм от Петрич, познавам добре милиционера. Това вика, не е верно. Аз съм милиционер. С мен станаха тия събития и те стават и до днес. Аз до сега не помня, казвам, Бог ми даде да видя 6 пъти рая. Има ли рай, чичка? Има и пъкъл, да знаете. Щом има рай, щом има затвор, има и свобода. А щом има пъкъл, има и рай. Така че ваша работа е. Избирайте, вие може да си изберете какво трябва да правите. Дали рая да не следите или пъкъла. Ваша си работа. Един ден работих на Морикостеново и нашата бригада отидала на танцова забава. Това беше един неделен ден. Аз останах там, където ни беше квартирата и излезнах навънка там на една хубава полянка и какво се обърнах към Петриш, планата Беласица, и като гледах там, от небето се спусна едно такова свето голямо тяло, както железото излиза от стоманата от пеща, такова огнено тяло. Ама краката толкова голями и тялото в небесата, тялото от кръста нагоре, долу стъпалата на земята. И аз си викам, о, Боже, ти колко си голям, а ние от тук се страхуваме от земни човеци. Ама грамадно тяло. Аз не можех да му се нарадвам. Значи, колко ви бя стъпалата, това той не може да се измери. Такова голямо тяло. И аз просто се намерих. Ние сме пръст от пръста, да не кажем, нали? И така, много съм се радвал този ден, че Бог изяви своята слава там, защото на едно място е казано, в Исаия точно къде беше, казва се така. Казваше така. Какъв дом, небето ми е престол, а земята е мой подножие. Какъв дом искате да построите за мен? Значи, и това го видях. И той видях го в действителност. Небето му е престол, земята е негово подножие и такава. И тогава бех толкова радостен. Обаче един ден там, като работих, бригадата ме гледат, че се гледам нагоре и пеех една песен, много силна песен. Ой, Спасителю Христе, на горката ми душа ти бъди прибежище. Аз съм пълен с грехове, ти си пълен с благодат. И като бех тая песен, Исус застава на 2-3 метра във въздуха, пея песента, радвах му се, обаче ме е наблюдавала цялата бригада. И накрая, като съм изпял песента, те ми казват, Иване, ти много хубава песен пееше, но защо гледаше нагор към небето? Ми казвам, защото вижда Господа Исуса Христа в небето. Във въздуха, така, на няколко метра. Един ден пребъдвах в молитва и пред мен се яви един ангел и виждам група вярващи, да кажем от около 30-40 човека, с точност не мога да ви кажа бройката, така много красиви, лицата им бяли като сняг, бяли дрехите. И ангела ми каза, знаеш защо съм дошъл, Иван? И аз казах, не зная. Дойдох да събирам в тасалите. Сега ще видиш. И видях, той взима бяло платно от колесницата, завиги вярващите като веш. Подви от тук, туря на колесницата. Фане го човека така. Човека се покорява като малко дете. Зави го в колесницата и така я натовари колесницата и каза на име и се понесаха в небето. Аз много съжалявам, че не записах името й. Името беше име като на човек, как е име. Обаче съжалявам, че не записах името й. То колесницата. Да, че не записах името на колесницата й. Брат Иване, много хора ще кажат сега, като те слушат, това са летящите чини, дето от време на време ни посещават земята. Летящи чини няма. А има ангели, архангели, херовими, серафими.
И понеже аз така виждам тези същества, нали, не един път, не два пъти, някой казва, за Илия зет е от извънземни. Не е верно. Той е зет с небесна колесница. Така че аз виждам няколко пъти небесни колесници, с които идват при мен. Един ден ще ви кажа за тези колесници. Дойде при мен един ангел с небесна колесница и ми каза, дойдох да събирам в тасалите. Аз не знаех какво значи това. И той ми каза, Иване, сега ще видиш. И видях група вярващи, как той ги взима един по един, завива ги в бялото платно и ги слага на колесницата. Така е натовари хората с колесница, на колесницата и каза на име и като дъгата от земята се поеха към небето. Аз много съжалявам, че не записах името й. Така че извънземни няма, имат само това Божие войни и други нечисти сили. Но извънземни, други цивилизации, това е ветър. Понеже нашата власт водеше борба против Бога, не казват, че има ангели, а казват, че има извънземни. Няма такова нещо. Има само Божие воинство и нечисти сили. И затова тези колесници, които аз съм видял, нали, на няколко пъти, ми дадоха сила да бъда свидетел за Исус. Защото аз, когато бях на пост на партията и когато още не бех се изявил, един ден двора на партията каснаха двама души ангели при мен с небесна колесница. И аз като видях, много бех така, бех да ме вземат и мен да си заминавам, обаче виках така да им метна автомато и пистолета да заминавам за космоса, за горе за рая. Обаче те говориха, че ми предстои много сериозна работа. Работа с милиция и партия. Обаче те ми се явиха, за да ме подкрепят духовно. Тези същества беха до 2,5 метра голями. Колесницата, двора на партията се освети от нейното присъствие. Ама колесницата с такива различни цветове, които аз не мога да ги опиша, толкова красива. Сяеше двора на партията. Имаше ли коне? Коне нямаше. Както леките коли нямат коне. Ама толкова красива работа. И стояха малко и пак като единия край така избягаха в небето. Аз много исках да ме вземат. Даже и казах, Господи, до кога ки чакам, искам да си дойда вече при Тебе. Но не ме взеха. Те дойдоха да ме подкрепят, че имах сериозна работа с вас. Нека да ви кажа, тогава беше много жестоко. Мен ме вземаха за най-големия враг на комунизма, враг номер 1. Един политически нямаше да го гона толкова, колкото мен. Защото те казал Марс, Ленин, немало Бог, пък аз го виждам. Как да се съгласа сега? И аз затова съм приказал. И те казаха, няма да говориш за Христос. Викам аз за Христос. Аз говорих 9 години за марсизъм, ленизъм, проповядвах. Сега, откак ме взема Христос, пък и проповядвам за Него. Брат Иване, кажи ни сега как изглеждат ангелите, понеже хората са любопитни същества и се обичат да питат как изглежда отвъд рая, как изглеждат ангелите, Исус Христос как изглежда. Тези неща не се описват с думи, защото ние няма с какво да ги сравним. Ангелите са божествени тела, така както Исус е в славата и те са в славата. И когато мене са ме гонили, аз не знам колко път съм видял ангели. Много пъти. И съм виждал много ангели. Аз се видях един път да ме носят ангелите така на ръцете, като почетен. Както, ако сте видяли, както имат войните клетва, как дигат някакви войно поставени, високо поставени. Така съм носен от тях. И затова не ме е било страх в милицията. Ангелите изглеждат такива грамадни същества, че хората се намират като първо, второ деление, толкова малки присъствието на в тяхното присъствие. Защото човека е толкова нищожен, а пак те са толкова грамадни същества. Миналата година, като бях на полето, ще ви кажа, че беше много интересно. Сам спех на полето. И ми казват, не те ли е страх? Викам, не ме е страх, защото аз имам ангели придружители. И една вечер се моля, дойдеха ангели, 4 души при мен. Един остана на пост, другите 3 отидат да пазят други хора. Това са реални работи. А пак друг ден пак се молех, аз искам да имам непрестанен контакт с тях. Ние го имаме все, но не те всякога се явяват. Един ден ми се явят 9 души Божие войни. Сега, ангелите имат крила. Божиите войни нямат крила, но те са пак силни като ангелите. Летат така както ангелите. Те имат крила. Иначе едните и другите са равни. И явиха ми са 9 души Божия войни. Без криле, бяли ризи. Ризите им беха тук везани. Бродирани. И казват, ето, ние сме на твое разположение.
Аз чувствах, спа сладко, ама това е наяве. Спа сладко и му общувам с Бога. Много малко спих през вечерта, повече на общение. И много интересни неща Бог ми даде там. И така, не само тогава, когато мен ме гоня милицията, аз вижда с хиляди народ Божие воинство. Така както на Елисей се явиха Божие воинство, така се явиха и на мен, когато аз с Апостолов работихме. Но не само тогава. Аз не знам колко път съм виждал. Аз благодаря на Бога, че ми даде много да виждам. Защото 9 години главата беше пълна с атеизъм. И този атеизъм, като виждах тия неща, всичко се изпари. И сега вече някой път чувствах, че съм дошъл от небето да върша делото Божие. Не милиция, не партия, седно за мен нищо не съществуваше. Защото тези войни, тези Божии ангели ми се явяваха и те ми укрепваха и те ми даваха сила да живея. Нека да ви кажа, предупреждавам се, аз говорих налево и надесно за Бога. Хората и беше страх да не ме атакуват, да не ме ликвидират милицията. Идват и казват, не дей говори, бе, ти много говориш, бе, човек. Викам, вижте, аз не изпълнявам заповед на човеци, аз заповед изпълнявам на Исус. И Исус ми е казал, докато бие сърцето, устата да не престане, и аз гледам да не ми престане устата. И с много хора, съм такова, спорили са с мен. Викам, вижте, човек на земята не може да ме разобеди. Аз първо вярвам на очите си. 9 години главата ми беше пълна с атеизъм, 9 години проповядвах марксизъм, сега ги проповядвам за Христос. Защото оттатък, да ви кажа, понеже Бог ми даде да видя 6 пъти рая. Видях различни места в рая. Единия път, когато бех за първи път там, това видение ми даде сила да мога да се откажа от лежането. Милицията не е работа, то е лежане. И когато отидах за първи път, един ден съм в къщи, четях Божието Слово, някъде точно къде съм чел от Библията, не мога да ви кажа, в нас дойде един грамаден ангел. Аз се намерих като първо отделение пред този ангел. И той носеше една пръчка, също като буквата Г. Виждаш ли го това? Викам, да, виждам го. Иване, Исус ми изпрати на тебе да ти бъда ангел-придружител. Ние всички вярващи имаме ангели-придружители. След като човека повярва и Бог му праща охрана. Чичото друго пазя хора, нас не пазят ангели. Нашата охрана е по-силна от неговата. Защото неговите може да заспят, а ангелите не заспиват. И така Бог ми даде сила. Когато се намерих с този ангел в рая и когато той ми каза, Иване, този дом един ден ще бъде твой дом. И той ме вкара да си видя къщата, къде ще живея в бъдещето квартира. Аз казвам на ангела, не го заслужавам. Да, Иване, това е рай, никой не го е заслужил. Но на всички е дадено дар от Бога, за да не се похвали никой. Спасението е дар, не е по заслуга. Аз цяла седмица плаках. После като ми се даде втори път, докато бех милицията 3 пъти. Единият случай, само това, че аз не съм познавал писанията. С тяло ли съм бил, без тяло ли съм. По-вероятно, защото това мръсно тяло не заслужава да иде там. Чрез духа съм бил в изстъпление. А дежурният не можела да ме намери там. Един Пипержиев. Той каза, аз ще те докладвам на началника. Викам, ти да ме докладваш, аз си викам на къл, аз съм озрял вече за бягане. Чуда се как да бягам. И така станаха нещата. Обаче, през това време, 6 месеца служба, аз не знам колко път съм видял ангели. И чувствах, че те са на моя страна. И след като се уволних, като ме подгоних, аз не знам колко път съм видял ангели. Един път бехме на полето. Ми се яви един архангел. Искаше да каже, аз съм и тук, и с тебе, Иване, ти където одеш, аз съм все с тебе. Аз съм на полето. И тогава, като бяхме на полето, молихме се и чукат се молихме, Бог ми говори, Иване, до вечера трябва да се преберете по-рано, защото ще имате гости. И един брат от София, брат Пешо и един брат Ицу, били са в Югославия и си казали, да търсим този милиционер там, къде му се е явил Христос. И когато си отидахме вкъщи, когато излезнахме още на пътя, един шофьор спира колата, ама ние си отминахме колата, той вика, Иване, чакай, аз съм за вас спрял, бе, чакам те. Ето това железо отдолу съм го заварил за тебе. Защо, бе? Ти си вика, тежък, не мога да се качиш, да стъпкаш тук и да се качиш на колата. Понеже ти си бил 9 години в милицията, не ми си правил никакво зло. Викам, аз не съм правил на никой зло. Аз това, що ми е дадо карти за глоби, аз само един билет бех откъснал, защото ме пратя да арестувам, да глоба един такъв браснарин. Иначе никой не съм направил зло. Жената ме съветваше, внимавай, що правиш, че утре да не се случи нещо. И аз много слушах жена ми. Милицията правят инструктаж, ама викам си на къл, вие не мислите много доброто. Слушах жена, що ми говори. И така
С този брат Пешо дойдоха у нас брат Ицо. Вика, дойдохме у вас, викам, жена, ето багаша, да се уверите. И така прекарахме много хубаво с него. И Петрич с брат Апостолов, нали така, Бог ни е много употреби там време, което бехме там. Защото партията и милицията свършиха работата, ние трябваше да казваме само вярно е. И много интересни неща. Един път ще ви кажа, мисля, молех се един път, ще ви кажа, това е много интересно. Пред мен застанаха 3 души Божия войни. Ама грамадни коне. И аз се намирих едно детенце, така едва да е преводило толкова малък в присъствието на тия войни. Застанава така 3 пъти, 3 пред мен. И аз устата ми се оплете езика и вместо да й питам, кои сте вие, да се насърча, не можех да й питам, устата ми изгори 3 думи. Калциум, ще зиявам францей. Викам, що е тази работа? Аз с български не знам да говоря, пък тия думи излезнава от мен. Обаче с тия думи питах Божиите войни. Обаче не ми стана ясни нещата. Те изчезнаха и аз питам един брат, викам, да виж какво нещо ми се даде. Яви ми са 3 души Божии войни, аз исках много да ги питам на български език, кои сте вие. Обаче замотаме се езика и питах ги на чуш език. Калциум, ще зявам францей. Вика това, чичуване, това са духовни работи. И знаете ли, да ви кажа, Петричето имаше учители, на всички отивах да ги питам. Аз съм вярваш, вие знаете, че Христос ми се явява, явиха ми са 3 души Божии войни, с тях говорих на непознат език. Какво значи това? Иване, ни учиме светска наука, това са духовни работи. Що имаше учители, при всички отидах. По-късно загрях. Това е било на всички учители, да им свидетелствам за Христос. И после Бог ми даде тълкование на видението. Обаче един ден съм отишъл да взема вода от трупите, минерална вода, и там виждам един директор на едно училище и заместник директора и те дишаха парата там от тази вода. Викам, прекрасно, имам възможност да им свидетелствам. И аз викам, Господи, там извира студена вода, пък тук извира топла, пък тия топлиш долу. Обаче директора, който обикаля там по хръсталаците, заместник директор му казвам, слушай, ти си заместник директор на училище, ти казвам, възпитаваш децата на атизъм, да, един ден най-дълбокото в пъкъла ки бъдеш. Защото тия деца ки станат атеисти, а ти ки отговаряш за тяхния живот, защото те ки от пъкъла. Дое ония партиен секретар и директор, и аз сме на разговора. Той избяга, аз почвам пак на тази тема, на този учител. Викам, ако се покаеш, добре, ако не се покаеш, дъното на пъкъла киеш. Вика, какво да правя? Партията заповядат да говорим на децата, че няма Бог. Партията, че си в пъкъла киси, и ти киеш заедно с тях. Това е отговорна работа. И човека, как беше жъл като блед, като мъртвец, почна да става червен. Нахлу му кръвта в главата. И лицето му стана червено. Викам, сега нещо ще става тук. И аз му говоря за Бога, ония пак дойде да прави проверка, аз пак замотах разговора и ония пак отиде натам, некъде в хръсталците, Бог го гониш натам да бяга. И той е заместник директор. Вика, какво ви е? Аз дойде, говорих, ония при проверка не може да ме сване, че говоря за Бога. И сега идва 3 път директора и вика, какво бе, ки ме карат да говоря на децата, че няма Бог. Аз само викам, да, и лекичко. И той вика, в Гърция земетресение, там земетресение. Кой ги прави тия земетресения, като няма Бог? И тогава оня се обърна, така ме поизгледа някакси, така ненавестно. Он не може да загрее, че аз му говоря, ама нахлу му кръв у главата. Да уча децата на атеизъм и безбожие. Аз говорих това, що трябваше, след не спрях. И ония сега говори на мен и говори на ония, на неговия директор. Учат ме да уча децата на атеизъм. Това съм като млад войник 46-та година в София. Служих до централния затвор. А този мой братовчет е един голям атеист и безбожник. Един път той намерил един негов колега, по-голям атеист от него. И решават да дойдат в Петрич, нас с брат Митко Апостол, да не разубеждават, че няма Бог. Обаче аз получих от Бога внушение ние да отидем в тях. И помолих брата Апостолов и ние отидахме в тях. А тъкмо те съгласат да дойдат в нас. И тогава братовчет, той каза, братовчет, щом не дойдохте на наша територия, здраво ще ви атакуваме. Ще ви атакуваме, че няма Бог. И аз викам, братовчет, преди да почнете да ми дадете, да ми задавате въпроси, да ви говоря, дайте ми тетрадка и моля да пиша това, що виждам. Той каза, какво виждаш? Виждам, 4 стени на стаята са надписани с надпис на непознат език.
И те ми дадоха, и аз написах 6 страници, 3 листа. И той каза на неговия колега, атеист: братовчет, ние с тебе сме победени, защото братовчет ни чужди езици не знае. Тетрадката ще остане при мен и аз ще търся човек да ги разчете. И не след дълго време го виждам, братовчет, да викам, какво става с тетрадката? И той дойде, разгледа, обърна се насам и там да не чуе някой. И тогава ми каза: това беше писано в тетрадката, че Бог съществува като реална личност. И сега тия са големи. Той е околийски началник, той беше околийски, той беше държавна сигурност, той беше инспектор по криминална. Тия са все офицери тук. А ние тук сме това простата маса. А той беше един офицер Пецовски. Той е шофьора, той е касера и това сме ние. Тук това е брат ми, за който получих откровение 3 месеца предварително, че ще почине. И отидах му, първо казах на дъщеря му и на другата му дъщеря и на жена му: брат ми да не го тормозите, защото с него ще стане нещо недобро. И тя каза: какво, чичо? Най-лошото, викам. Какво, ще умре? Викам: да, ще умре. Бог ми даде откровение. Затова, като ви каже нещо да свършите, не го тормозете. Може работа да не я свършите, ама поне му обещавайте, да не се нервира. А той нямаше никакви дефекти. В 3 месеца разстояние аз се ходих при него, той когато е вкъщи. И му говорих на тема да се покае. И казвам: брат ми, покай се, защото Бог ми даде видение, че ще не пребери и теб и мен, и аз се включих в това число, защото и за мен беше поканата, ама аз отказах. И сега брат ми в това време, един ден му става лошо, отиват на лекара, лекар казал: нямаш кръвно, нямаш температура, не мога да дам болнащи. Той казал: докторе, не мога да хода на работа, тялото ми трепери. И в 3 месеца разстояние, една сутрин отиваме в тях, звъни ме на вратата, жена му идва и казва: идвай си, защото брат ти си заминава. 3 бързи помощи дойдоха, никой не дава живот. И така стана. Замина обаче Бог ми даде, че се е покаял и е повярвал в Исуса Христа. Това съм аз, първата снимка, милиционерска. Това е ранено сърмашко дете, кога е била малка. А пък това сме пак ние, хората от служителите от милицията. И са пак същите офицери. Той е околийски, той е Пецовски, имаше един. Това са същите хора, които бяха там. Тук това е брат ми, който е служил някъде в Телиш, там, където има въздушни войски. А пък тук един ден се молих в къщи и пред мен застава Исус и един ангел. Исус ми казва, говори на мен и на ангела. 3 сме така. Исус казва: пред Иван стои много сериозна задача. Хората по манастирите мислят, че служат на мен, но те умират в греховете си. И един ден, след това видение, скоро беше, получих едно писмо от игуменката на манастира. И тя казва така: тая игуменката. Каза: брат Иване, от посетители на манастира, вашето свидетелство дойде при нас. Много те молим, ела да не насърчиш. И аз казах на брата Апостолов и един брат: викаме, ние ще ти плащаме на колата бензина, от теб колата, да отидем да се отчетем пред Бога. И тръгнахме по пътя, 4 пъти се пъкаха гумите. Първо почувстваме голяма жажда за вода. Спряхме да пием вода, докато пием водата, колата легна с първата гума. Иначе катастрофата беше неизбежна. По-оттатък отиваме някъде в България, зареждаме бензин. Пак другата гума се спука. По-оттатък пак се спряхме, пак гумата се спука. 4 пъти. Когато спрем, тогава пада колата. Иначе катастрофата е неизбежна. 4 пъти се пукаха гуми. Дявола не беше съгласен да отидем, но ние с Божията помощ отидахме там. И те имаха богослужение. И след като свърши тяхното богослужение, тя пита: кой сте вие? Викам: аз съм Митко, брат Митко показа писмото. И тя пита: кой е милиционера? Викам: казах: аз съм милиционера, но ето той е моя началник. Тя вика: ама и началник има повярвал. Така стана и там те свършиха службата и седнахме на една пейка и Бог ми даде такава благодат, че аз плаках през цялото време. И тия всички плакаха, жена ми плаче, мой началник Апостол плаче, такова изплакахме за всичките. И тогава тя казва: брат Иване, искам да ти кажа едно видение. Тук ми се яви, казва един ангел, и ми казва така: брашното, който си правите хляб, е развалено, и хляба, който идете, е горчив. Дай ни тълкование. Викам: брат Апостол ще ви даде тълкованието. И той им казва: сестри, изглежда вие не четете Божието Слово, това е хляба на живота. Те казват: ние нямаме Божие Слово, нито Библия имаме, нито Евангелие. И една от нашите сестри, която беше с нас,
моята другарка, извади Евангелието от чантата си и каза: ето, давам го на 7-те монахини, не на една, за да го четете, за да се спасите заедно. И прекарахме там едно такова време хубаво, в общение с тях. И в момента имаше един среден човек на възраст, записваше свидетелството, тя и казва: игуменката, ела тук сега, живото свидетелство е тук, после ще запишеш. А пък преди това се молихме свещеника да избяга, да ни пречи, и Бог послуша нашите молитви, той избяга да ни пречи, ние спокойно там да приказваме на тях за Бога. И не след дълго време тая игуменка виждам във видение. И каза: брат Иване, елате да ни почистите манастира, защото е много мръсен. Много мръсен. Минахме един път пак, като правихме обиколка в България, обаче тя вика: днеска неудобно да приказваме, защото има много свещеници тук да ни подгорят. Защото тук имаше една женица, тая женица ли беше или тая ли беше, каза: свещеника не толкова гони, както мен са ме гонили в милицията, ние така е гонил попа. Тая ли беше, майче, тая ли беше от двете една. И така са гонени тук, презирани. И те казват: брат Иван, искаме с теб да общуваме с писма. Добре. И аз като се върнах, няколко писма писах, обаче писма от тях няма. Той ги унищожал писмата свещеник. Така стана с тях, общувахме, обаче връзката се скъса. Защото той не дава да си общува с тях, защото да ни се заразат от нашето заболяване. Това стана коя година? Става годината не мога да ви кажа, защото аз доста кръстослах в България, не мога да помня коя годината, но още по времето на Чищодър. Тогава беше. Ние с този младеж, не знам колко пъти обиколихме България. Това тук дойде от който искаше да ме направи православен, не снима. А пък тук дойде и отзад поставила иконата Дева Мария, това. И искаше да ме привлече, аз си викам: слушай, аз съм си по правия път. Пътя на Христа не се деля. Така че излишно е да ме агитират, защото на мене Бог ми е показал истинския път. Тук бехме една обиколка с моя началник, брат Апостолов. Правиме обиколка в България, минахме през Варна. Тук това е морето. Тук дойдохме и ходим на духовна работа, не ходим на шетане. Тук пак този младеж ме разкарва по цяла България. Отиваме, заредим колата с бензин и отиваме по църквите да говорим за Бога. И тук дойдохме на морето и вика: Чуане, нека да снимам. Без снимай, викам сега, щом. И тук прекарахме много хубаво с него, като излезем 20 дена по цяла България, от църква на църква. С кога се върнах от дома, все едно се връщах от небето. Така се бех зареждал духовно. Тук отивахме, понеже тук идвахме подсекретно да се молиме на Бога и да изучаваме Библията. Там над Костенец отгоре една планина. И там една сутрин, понеже имахме голяма лампа, която да четеме нощно Божието Слово, и после имаме молитва. По цял ден разискахме от Божието Слово и вечер молитва, и после пак общение. И тук пък моята другарка беше готвачка, пък аз бех огняр. И един ден виждат от Костенец идват, цялото там меверещо са били, казали: гората се е запалила, да им да огасим. Като дойдоха при нас, казва: тук имаше някакъв огън. Викам: огън не е мало. Огън има малък да готвим, да се види до Костенец. А те са видяли ламбата. И питат: какви сте вие толкова единни? Ние сме, казвам, от София, сме дошли тук на почивка, така на чист въздух. Обаче вечерта, една от вечерите ми се даде едно видение. Как идва един старшина, аз му говоря за Бога и дадох му там едно Евангелие. И то старшина дойде на другия ден, след някой ден беше, разбира се, точно да не ме излъжа, и кой огняра да ми подпише декларация? Викам: аз съм, я подпиши. Вика: аз съм от войните, той каза. Не, викам: аз съм от милицията. Викам: ти си от войните, аз от милицията, взе декларация и ти подпишеш. Аз огъна друг не давам, аз го палим огъна. И аз събират дърва и тук пак жена ми готви. И му говори за Бога и се много разбрахме, защото той приема за Бога, не е противник. Подарих му едно Евангелие. Той каза: знаеш що ке правя? Друга година тая поляна ке я паза за вас. Да не идват други, ще кажа, че е забранено тази поляна да се почива, ама да бъде поляната запазена за вас. Също и тази стриката, който искаше да ми направи православен, Дева Мария отзад, къде я турил. И така, тук сме с жената снимани един път. Пак тук сме пак на планината. Обаче тук са палатките надзад там. Палатките не се виждат. Тук идвахме се секретно да четем Библията и това са едно наше семейство, вярващи от Колешино.
са в Германия, там една река. Как се казва тази река? Само забравих. Той е град. Не мога да се сетя сега. Това е дядо ми. Той почина. Това е балдъзата ми, това е Райна, това сме ние. Тук се съседи свои хора. Тук има нещо, чака да видя. Тук е Райна, къде се учи за шивачка. Това е сестра ми и зет ми. Това е неговия син. Това е балдъзата ми. Също това е една сватба на тях, на балдъзата, на тази малката. Това е същата картина. Тоест, Шура ми пръв повярва. Сега повярва другия ми Широ, където е дякон на църквата кресна. Бог един по един почна да ми подарява, аз много се радвам на това. Тук са, да, така са малки дечица. Тук е една сватба пак тяхна. Все семейни. Все семейни, да, роднини. Така е, тук. Тук удихме на почивка там, на Рила планина. Това ли? Това да. А тук е нашия пастир, тук в църквата ни проповядва, той е. Оттам вона, там къде проповядва. Това е на жената братовчет. Тук са учениците, къде са Дари като ученик. Ето е малкият Шура ми, който повярва. Сега, който е дякон в църквата, в тях се събират. А това са не комшиите тук. Тая жена повярва. Това е сина и това е баща му. Той пък беше голям безбожник. Той е, така си умря, гледайки си отиде в пъкъл. Аз му викам, говоря за Бога, Петю, така. И аз пия, вика, Иване, тук е живота. Ядем да пием, ама ки умрем, утре, деки му пъкъл. Викам, това се работа. Сега, ако си рекал да идеш пъкъл, ти си ходиш. Никой не може да те кара на сила да отидеш в рая. В рая се ходи по желание. Щом не искаш, това са се рода на баба ми. Това е първата снимка, когато се оженихме с Райна. Аз като бех милиционер. Ето тая е снимката, милиционерската снимка. Това ми е баджанак, той ми е баджанак. Това е нашата снимка. Това е дядо ми и баба ми. Това е нашата къща. Тук сме снимани. Тук е, това е жена ми. Ето тук пак пред нашата къща. Целият двор беше с лози. Аз съм, понеже обичам лозарството, двора беше целият насаден с лози. Тук сме снимани, нашия син е малък, тук пред нашата евангелската черква в София. Така, тук е Дари, тук е дядо ми, баба ми, това е балдъзата. Тия са малките двама брати, Кирил и Методий.